Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garten of Banban 3. Днес предстоят да се случат наистина доста интересни неща от историята. Какви ще бъдат те обаче, останете до края на видеото. Освен това, по някое време на видеото ще разберете за едно раздаване, така че не го изпускайте. А разбира се, вие ако искате да гледате финалът на играта, възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така тази вечер ще бъда наживо в стрим канала, където ще играя ролплей с Лоренцо, така че ще ви очаквам към 20:00. А сега оставам с видеото и пожелавам приятно гледане. И така, предният път... Аз забравих докъде бях стигнал. Сега хора, преминаваме към ето този сектор. Май. Чао-чао. Време е за смърт. Дано не ме нападне нещо, че... Тая тъмнина отдолу... Положението не ми изглежда много сейф. Аз съм почти сигурен, че долу има гигантски изрод. Като онзи предният път, който видяхме. Няма да се очуя, ако накрая светнем някакви огромни лампи тука и... Нещо ни изяде. Айде. Медицинския център. Тука имаме... Съчетание от човек и Гиваниум. Ау, Гиваниум е онова зеленото създание. Не искам да знам какво се е получило. Но тук имаме розови линии. Това изглежда притеснително. Май нещо се е объркал в проекта. Ако е съчетание между жена и чудовище... Нали знаете, няма по-злобно нещо от жената. Така. О, вътре ми се стори, че видях нещо. Аз съм точно на там, май. Всички други врати са затворени. А, не, ето насам има, добре. Дишам за момента. Май. Това е затворено. Така. Еми, добре. Влизаме и... Ехо? Ох! О-о! Ау! Това не ми харесва. When Nab-Nab escaped, it wasn't long before workers started to disappear. Ясно! Of course, precautions and training can only get you so far, so we had to think of a more permanent solution. Nab-Nalina was that solution. We had a theory that Nab-Nab was as aggressive as he was due to his loneliness. We never got to prove his theory right, as the collapse happened during the surgery. That's where you come in. You'll be carrying out the final steps of said surgery. Aha, super, Givanium-related procedures are very delicate, so I'm going to need you to pay very close attention to these instructions. Dobre. The hard part is already done. All you need to do is mix the right concentrations and injector with it about... 6 times? Ще трябва да го подскам. The machine Super. With the droplet symbols is where that's done. When it's time, the screen will light up with the symbol of the needed concentration. For okay. Simplicity, the concentrations have been represented by colors. Това Mix and achieve the right concentration. Then collect it in the syringe and give it to Nab-Nalina. The machine with the colored pipes will occasionally shift to the wrong colors. And when that happens, use the given tongs to revert them all to their normal state of green. Добре. The buttons on the walls will also malfunction at times. When that happens, hit any ones that are lit with your drone. The excess Givanium that you can find in the room will deplete when anything malfunctions or when a concentration is needed to be delivered. The procedure stops if any of the four depletes completely. And what happens next is never good. Only the best of us perform Givanium procedures. But we don't have much of a choice. Разбрах. Good luck. Това дано не се обърне, така. Добре. Взех някакви... Аз не знам как се наричат тия. Инжекция. Няма да го боцкам все още. Ехо, здрасти. Абе, то, що има остана корема. Пах ти изрода. Чайте да не ме атакува. Така, трябва да направим правилното съчетание. Червено плюс червено е равно на червено.
Добре, еми да стартираме процедурата пък. Да видим какво ще стане. Ехо. То не иска да се стартира, май трябва първо го боцна. Ой! Бой! Вей! Вей! Милото създание! Кво е гадно? Еми, айде да започваме! Инжекция. Синьо. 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 Така. Опа, това е готово. Боцкаме. Удри в тази глава. Взимаме този кран. Опа, не. Преди това. Дрончето. А, тук моето приятелче. Респаун. Шивай този бутон. Оцели бутона, бе. Добре. Удари бутона. Това на зелено. Оп. Добре, тези са лесни. Така. Готово и това, някой друг бутон ще светне ли? Не, добре, имам още едно за боцкане, два пъти зелено. Доста лесни цветове ми дава. Не трябва да бъркам комбинацията, че иначе лошо. Светна още един бутон, маля колко бутони са, бе. Респаун на това. Цък тука. Отивай! Чакай. Това ли беше? О, не, това се рестартира. Имаме още за правене. Така. Мале, това го стане. Как ще ме изяде? Как ще ме изяде? Инжекцията, инжекцията. Пак червено. Лесен цвят. Тия там обаче намаляват. Това ме притеснява. Правилно. Колко инжекции трябва да му бия на пича? Аре бе, няма ли да умираш? Натискаме бутона. Само малко по-бързо, ако може. Мале. В принцип не би трябвало да е някакво трайхардърско, ама знаете, има някои трудни игри, които сме правили. Така, това е готово. Инжекцията предполагам. Да, зелено. Поне не ми дава трудни комбинации с цветовете, че гледайте колко са много. Айде! Умри! Трябва го приспим един път за винаги. По принцип и тук четворка ще свърши работа според мен. Това е друг въпрос. Оле, още има! Това ме притеснява вече. Времето наистина май ми изтича. Имаме сега ли лаво? Червено и синьо. Давай, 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 давай. Боц. Може би финална инжекция ще имаме сега. О, не, направихме го. GG. Отворихме тази врата. Добре, дрона си остава с мен. И какво си имаме тук? Сериозно. Аудио. Ач! Пич, не те любих току-що! Хора, не ми си иска да си замотая стая. Чай, ще го целя с дрона. Дрон, в атакуващ режим! Знаеш какво? Аз ще дойш инзек... Не, не мога да взема инжекцията. Изчезна! Тоя пич е избил всичките в тази част. Айде, бам-бам се обажда. I hope that wasn't too hard. Ми средно, брат. Anyway, grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Връщам се. Time for a spider union. Моля, какво? И така, време е за раздаване, нещо, което вие толкова много обичате. По случай пускането ми на книгата, заедно с партньорите ни Samsung България, Acer България, Верига магазини Зора и Puma България правим още едно голямо раздаване. Както може да видите, това са и наградите. Ще има 3 тениски на Puma, 2 мишки Acer Predator, 3 слушалки на Acer Predator и ваучери от Верига магазини Зора, един на стойност 100 лева и 2 на стойност 50 лева. За да се запишете, линк ще откриете долу в описанието, а реално условията са да последвате
партньорите ни, като разбира се колкото повече от задачите изпълните, толкова по-голям шанс ще има да спечелите. Като най-голям бонус точки ви носи притежанието на книгата. Наградите ще бъдат изтеглени на 31 май в полунощ. Като друг бонус, ако спечели човек, който не притежава книгата, той ще получи и безплатно копие на книгата. Отивайте да се записвате и успех на всички! Не трябваше да съм тука! Объркахме хора. Айде натам. Опаля. Ние тук вече сме били бая дълго време. Сега къде беше това за аудиокасетата само, че? Ох, мале, чайте, че това като го видя направо се притеснявам. О, да! Ей, тук трябва да го активирам това нещо. Обаче, какво ли ще се случи? Добре, че се затвори вратата. Ето го! Бубалази! Чакай, не ме атакувай, моля ти се! Чакай да се скрие някъде. Трябва да стоя далеч от... Олеле! Кво става, бе? Това не ми харесва. At last, he's no longer miserable. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below. They'd certainly fit. This is... Какво е това? Олеле, майко мила, какво става, бе? Един изрод май изяде другия. Не! О, добре, затвори се. Нещо той пич млъкна много рязко. На къде съм сега? Какво трябва да направя? Бах ти доброто опътване ми даде, приятел. Шапчица. Да, що не? Колекционираме детски шапки. Аз не мога да се движа? Олеле боже, аз ви казах! Това се събуди! You have overstayed your welcome here. I even made you an offer, but guess what? Accepting it is long overdue. А така! Don't worry, I won't get rid of you or collect you just yet. I was never one to abide by waste. An old friend needs you a lot more than I do. They too are on a path to achieve peace of mind. Добре, че си адекватен ти. I already have more than enough subjects to move forward with my aspirations and my ultimate mental refinement. You just take a little nap while I transfer you to where you're meant to be. Не, моля ти се, стига, не ме турбузи пак! Миналия път беше достатъчно. Бог знае сега къде ще ме изпрати. Айде, да, този път сме с колата! Брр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 рrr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 r
blame me for taking a nap. Feels like we've been in this car forever. Дали бе? So, Singer, when are we arriving at this place called Beach? Кокошчетата от първата част. Обаче то ни следва. Ей, тихо бе! Nice. You had one job and you messed that up somehow. Ама е малък. Тука всички са малки. I am struggling to locate the beast for your opinion. Can you at least put some music on since we're gonna be out here for a while? Как се изплезила миналия път, искаш да ми изяде, ей. А така, малко рок н рол. И то все още ни гони. That's what I'm talking about. Fila, what do you think about this? Bitch! А, не ти, другия! Карай на някъде, моля ти се! Това ме притеснява. Що просто не го сгази? Captain? Задъра, къпа. Окей, decent answer. Това ни игнорира, брато. Той се върти в кръг. Stop vocalizing for just one second so I can focus on the road. Той няма път, бе! Focus on the road? We've been going in circles for hours. Да, кажи му го. Never trust a jellyfish. Am I right, Opila? А това е Opila, май. Да. Давай, па... If your pathetic mouth
utters another infuriating sentence, I will stuff your whole body in one of those stupid party hats. То се удари са. Раз, два, три катастрофа в тоя както. Ко направи ти, бе? Пича, буквално караш 60 и толкова тежко се гра... сега пак съм с това малкото, да. Какво правим сега? Уии! Къв е този крак? Ехо. Искам ли да излизам? Ехо. Штрак. Добре. Това го знам от миналия път, така. Штрак. Штрак. Оле, сега ще трябва да бягам. Почти съм сигурен. Давай ги бързо. Ще трябва да спидрънваме. Какво стана? Добре. О, чакайте, че как скачам. Натискаме това. Ще трябва цели мишени, добре. Е, аре малко по-бавно да е. Ама аз съм бил много точен. Пръс! Така, едно. Две. Трони! Забавих се. Чакаме малко. Ей там. О! О! Джи-джи! Така. Поята ми се е изпълнена. Оле-ле, стават още по-бързи. Оцелено. Оцелено. А оцелено също. Опс. Ай, джи-джи. Ей, от първия път, така. И последно. Моля. Игра ти е баш ли с мене? Едно. Две. Три. Как често ще ги оцеля? Е, не. Ай, готово! What? Добре, това последното беше изцяло на късмет. То се знаеше. Тука пак ще трябва да правя нещо с цветове. Така, отваряме това. Това е гиваниума. С това мутират. Зеленото. Сега мене трябва да ме върне... Аква сектора, май? Finally, you're waking up. О, не, учителката! Та е бавно развиваща! Стига, бе, брат! That big green guy keeps checking in on us. I think he believes we're some sort of dolls. We can use that to our advantage. He cannot know that we're lying. Кофе. Every time we move or change something in the room, let's make sure that it's back to the way it was before he checks in on us again. This way, we can inch our way towards escaping, all while he doesn't suspect a thing. Lele. In other words, from his point of view, the room must remain unchanged. Добре. When he's close, the lights change color, so run back to your chair when the lights change. Okay, merci. I don't know where to start though, so you give it a try. Aha, merci, аз добро първо. Правим сега? Е, че аз откъде знам преди как е било? Мога да ги взема тез? Добре и... Не, what? Добре, тук има от тези. Обаче другите къде са били? Нямам губчета да поставя. Стой! Sit down! Чакай, бе! Чакай, бе! Не мога! Кой е това? Кой идва? Ехо! Тя тая бавно развиваща, аз ви казах. Оле, той е зеления! No, that's not how the secret club's entrance is supposed to be! Така, изнасяй се. С
Скарай му се! Хъч! Умряхме? Моля? Абе, да не би цветовете да имат значение. Добре, седим внимателно. Елат, не беше ли по същия начин подредено преди от мен? Сиво, зелено, червено, жълто. Да. Сиво, зелено, червено, жълто. А, идеално. И ся, ако пак ми светне... Опа-ля. Това е взето. А, моля го отворя. Я да видя тук какво имам. О, тук имам друг паркур. What? Добре, нямаме време. Затваряме тази врата. Това ще го направим после. Дали не трябва първо да вземем от тука, че за там май ми трябва повече блокчета като гледам. И е време за чакане. А? Quick, добре. Sit down. He's coming. Не съм объркал това, нали? Айто бе, то може да се сега... Оу! Ау! Абе, може да не са били блокчетата. Задъра! 3 часа по-късно аз разбрах, че може да се сяда реално на стола. Опа! А, минахме го! Добре! What the... Нямам купчета да поставя тук. Еми, ще ми трябва явно още. И сега какво? Дяде, и това как да го направя? What the hell? Добре, как мога да редя едно върху... What? Ето така. Добре, добре! Напредваме! Hey, come help me solve this equation. Какво ти? What? Какво е това? Какви са тия работи? You're right. Maybe now isn't the best time for education? Да. Добре, че го изтрих. Сядай, госпожо. Двойка. Неадекватно мислене. На тежки наркотици си. Сядаме. Тя реално се опита да ме саботира. За да промени нещата в стаята. Сега сигурно пак ще ме такова. Оле-ле, и сега за това ще ми трябва обаче повече време с дрона. Той дрона, къде ви си всъщност? Аз не го виждам. Ай, чочко, излизай. Така. Сега трябва да наредя това така. Отварям. Скачам вътре. Дрона. Оле-ле, дрона, къде отиде? Отивай натам. Там. Бързо! Мале, няма да ми стигне времето. Почти съм сигурен, че няма да ми стигне времето. Чакайте. Чакайте, че се паникьосах. Сезам. Затвори. Пъч! Я не ме гледай така стряскащо. О, сядам, сядам. Той обаче бая бавно излиза, имам доста време да се върна. Не трябва толкова да се притеснявам. Така, и сега всичко е точно. Добре. Отварям тази врата. Насам. И сега какво? Проблема е, че не знам какво.
Аха, май се се... Не, what? Не се сещам. Аха! Е, това го натиснах! Кълна се! Добре, натиснах го. Този бутон. Сега. И този бутон трябва да натисна. Айде да натискам го! Добре, готово? Това? Давай, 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 давай! Отвори се, отвори се, отвори се врата! Карта, супер! Взехме ки карта. Мога да се махам от тука. Не, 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 не! Бързо! Добре, седнах. И сега става ки карта, какво правя? Айде, излизай, вихаре! Той ако има кариеси на зъбите, не знам къде трябва да ходи, колко пари да има. Така, той е готово. Цъкаме това. Опа! Убихме го. Добре, махаме се. Оле, тука ще е оклюва. А! Абе, госпожо! Добре, вървете първо вие. А, така, път на жените. Къде ли ще ме отведе? Оле, тук има много такива изроди. Добре, на мен ми е много чудно. О, тук е Банбан! Абе, миналия път ме преби, не искам да съм при него. Оле, не, май, отиваме пак на училище. Не, подмина си стаята. Тук има някаква касета. Крадем. Оооо! Чакай бе, това ми е познато. Тук съм бил май преди. О, да бе, бях миналия път. Така, госпожо? На къде? Ехо? I'm heading back to class. And I expect you to be there before the fourth lesson starts. А, ти си тръгваш! Trust me, you do not want to miss that one. Да, да. Children are eagerly awaiting my return, so up I go. Аз съм почти сигурен, че ви очакват с нетърпение. Като знам как пищите в ушите. Чао-чао! И сега очакваме обаждане от Бан-Бан. О, не, чакайте, мога да изгледаме видеокасетата. Я да видиме. Сега гледате, има някакво скрито... плюс 18 съдържание. Да видим. А! Аз ви казах! Има жена и някакъв мъж на земята. Ами е много чудно къде е онова дете, което търсим. Да, свърши касетата, това беше. И не видях нищо подозрително. Бан-Бан май няма да се обади. Еми, давайте да потегляме към последният сектор. Май не сме били там, не знам. Сега ще разберем. Ами, съжалявам, бях малко гаден и спрях до тука с видеото. Така че, от вас зависи кога ще гледате финала. Събираме 5000 лайка и пускаме финалът възможно най-скоро. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!